след като говорихме за студентските протести в Несебър, за запазване на базата по водни спортове на Националната спортна академия там, до 11 оставаме в компанията на студенти. Повода всъщност не е чак толкова приятен. Поредния наскоро случай на насилие в студентски град, при който за щастие този път нямаше сериозно пострадали, но така или иначе в следващите минути решихме да посветим на студентите и на начина им на живот в студентски град в София. Припомням ви, че убийството на 19-годишен първокурсник преди седмици се буди по заспалата дискусия за безопасността в района и за по-строгите мерки, които трябва да се вземат от отговорните органи. Една от идеите тогава беше въвеждането на вечерен час. Доколко обаче това може да повлияе на едни млади хора? Можем ли изобщо да ограничаваме по някакъв начин живота на вече навършили пълнолетие? Обърнахме се към евентуалните потърпевши, студентите. Чуйте какво споделиха младежи пред репортера ни Добрина Карамболова. Те са млади, с съвсем различна визия за студентски град и за неговата функционалност. В София са, за да получат това, за което са дошли, и то е образование. Културата и начинът им на живот се разграничава от града на греха, както някои наричат студентски град. Ивайло Динев е студент в трети курс в историческия факултет на Алма Матер. Може би на някой е познат с активната си гражданска позиция в протестите срещу търговското споразумение за борба с фалшифицирането АКТА и тези на Софийския университет преди година. Според Ивайло, част от проблема е, че образователната система има занижени критерии, а студентите нямат отговорности. Вината обаче, че им се предразполага такава платформа в студентски град и изобщо в нашето висше образование, в която студент може да прави каквото си иска. Ние нямаме почти никакви отговорности, които са академични. Ние нямаме даже отговорности, които са морални вътре в самия студентски град. Ти вече поемаш новата социална роля на студент. Но в тази социална роля какво всъщност имаш? Едно общежитие, което за него заплащаш 30 лева на месец, дискотеки в студентски град, които ходиш редовно, изпити, които го минаваш толкова лесно, че ти отделяш по максимум 20 дни за учене. А всъщност ти си стал студент за да учиш. Значи ние имаме много ниски изисквания. Тези изисквания водят до една ниска култура и до липса на морал. Университетът не е звероукротител наистина, но това е институция, която изгражда личности, лидери на обществото. Лия Харизанова е от София и е студентка в първи курс. Не живее в студентски град, но често ходи там заради приятелите и колегите си. Скептична е по отношение на вечерния час, който от образователното министерство иска да наложат, защото и сега има пропускателен режим, но той не се спазва. Това е опит да залъжат обществото, че се действа, смята от своя страна Ивайло. Това са хора, които са пълнолетни. Не може да им кажа доколко са да се прибират. Миг преди това, че те все пак плащат за тези общежития, те живеят там. Аз не виждам как вечерен час за гости би помогнал на ситуацията. Освен това, че аз лично не смятам, че това ще се спазва, тъй като той до момента има определени режими за това и не се спазва. Тази промяна, която се опитат да наложат, това решение на съвета на ректорите, е просто един опит да покажат, че правят нещо. Аз така си го наричам, едно трениране на говоренето, една промяна, колкото да залъжат обществото, че се действа. В повечето блокове може всеки да влезе, портиера нищо теб не изисква. След 12 часа отивам при него, да си дам личната карта, да му кажа от кой блок съм, ЕГН-то, да ми запише трите имена. Той просто като ме види, маха ми с ръка, да не го занимавам с глупости, отварям и вратата и се влизам съвсем спокойно. Аз не съм от този блок. Ограничението във вечерния час ще доведе до активни протести, смята още Лия. Според студентката Сима Биволарска, това е опит за подчинение, който ще се обърне срещу тези, които го налагат. Дали има вечерен час или не, аз го виждам лично в моя блок. Може да са хора от самия блок и пак да създават конфликти. Случвало ми се е това преди няколко вечери дори. И лошото е, че такива ограничения се мислят да се въвеждат едва когато се случи някаква трагедия, в която цялата държава нон-стоп поговори за това една седмица, след това тръгват да правят някакви промени и накрая... Държавата я няма в студентски град, смята Ивайло Динев. В града на студента властват удоволствията от това да се напиеш или пък да се сбиеш, или както той го нарича, моделът на пълния свободен пазар. Да се построява само това, което ще носи печалби. Точно в момента е така, защото дискотеките наистина носят много печалби и затова се дават найми на дискотеки от самите университети, за да печелят пари. Държавата в момента липсва студентски град, защото няма нито една книжарница,
столица има само една библиотека и тя е на Софийския университет. И явно никой не разглежда темата Студентски град по този начин, че всъщност архитектурата е стремеж към култура. Архитектурата също изгражда и ценности. Там няма дори студентски центрове, където се събират хората. Ти къде можеш да отидеш, освен дискотеката? Трябва да станеш в стаята. Това в България явно не се стимулира и е видимо най-вече Студентски град, защото се стимулира не морала, културата, ценностите и то ценности, които са за образование, за наука. Стимулират се тези хедонистичните наслади да се напиваш в Студентски град, защото това носи пари както на университетите с тези такси, на наемателите на помещения, които всъщност са пак на самите университети. Значи не трябва да се лъжаме, че някакви лоши хора има в Студентски град, мутри, примерно, които са дошли и така. Те са дошли, защото им позволено и то от ректорите на университетите. Все пак има начини средата да се промени. Студентите са открили други занимания, с които да се забавляват. Така, например, преди дни направили викторина в историческия факултет на Софийския университет. Вкарваш един контрапункт на средата. Забавляваш се съзнание, а не с чалга, примерно. Хората бяха разбрали и явно реално имало интерес към тези неща. Веднага, щом обявихме началото за записането, бяха записани толкова много отбори, че ни се наложи да добавим допълнителен и отделно да откажем на хора, които са записали след това. Честно казано, голяма част от колегите ми и техните също са остали разочаровани, че не са могли да участват. И затова планираме да направим скоро още един, защото явно хората искат. Студентите са достатъчно активни и то в положителна сока. Разбира се, трябва да има и подкрепа от институциите. За да стане по-сигурен студентският град и за да се подобри образователната система у нас, е въпрос на приоритети от страна на държавата, смята Лия Харизанова, но нарича това утопия. Очевидно последните години става ясно, че това не е приоритет. Тоест системата работи, крепи си за момента, дори това, което е, плащата и да са студента. Явно работи, явно никой няма намерение да клати лодката, като се пробва да въвежда някакви реформи. Ивайло допълни. Това е една система или един цял квартал. И отделните личности в една такава масова просотия много трудно могат да се вмушнат, да вкарат нещо ново, което да промени цялата атмосфера. Това е невъзможно. Казуса около образованието и Студентски град е един казус, в който явно някой има преимущество да се поддържа простотията, да действа в Министерството на образованието чрез реформи, да влезе в Студентски град с изграждането на едни центрове, на едни книжарници, на едни библиотеки, а не чрез резане на ленти и откриването на нови улици от Бойко Борисов. И това да бъде държавна политика, която не цели печалбите, а цели промяна на моралните ценности. За Хоризонт до обед, Добрина Карамболова.